Tate, faza, što smrdi na gs? Защото е зеле. Ама смърди на гъс зелето. Бутах си ножа на... там. На... пада за мишката. Ти си пълно прасе. Не, взимах си винцето и го бутнах без да искам. Кой пие вино в 4 часа? Кой не пие вино в 4 часа? Брат, когато ти, се... кога ти е сладко пиеш вино? Ти па не говориш, защото дори не пиеш. Здравейте, аз съм Shadow Hex, с мен е Монстъра и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като се включите и към банката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за отстъпка в OZON.BG Yardes. А сега да започваме. Имаме паста за зъби. Айде да направим човек, който си ми зъбите. Гласувам за паста за зъби. Давай. Аз ще направя огледалото. Добре, само главата ли ще правим? Айде само горната част на тялото ще направим, за да можем да наблегнем на нея. Така. Почни главата на човек. Ето това ще му е тялото, ти отпред направи огледалото. Ето така. Ама ти казах, значи това му е главата, така ли? Не, това му е, да речем, от гърдите нагоре. Не те разбира. Това отзад ли му или отпред? Отпред му е това. Тук сега ще му направя... тениската, ето така. Опа. Добре, това рамо ми харесва. Да направим още едно такова, ще успея ли да го прекопирам? Я да видим. Значи, когато правя нещо сам, съм много зле в копирането. Абе, да, мисля, че стана добре. Така, сега ще ми трябва бяло. Ама как да направя огледалото, да... Не знам, по-скоро направи чешма. Направи корито на чешма и да, и чешма с кранче. Отколкото огледало. Окей, стой, ще го направя така. По-добре ще бъде. А, отдалечи го малко, къде ще му забра ръката? Капнахме го тежко. Давай, нищо не сме прецакали. Давай. Нищо не сме били прецакали. Знаеш колко го прецаках? Ох, за зъби ще използвам тези блокчета. Само че трябва да ги наредя прави. Ето... така. Миска, след което и от горната част трябва да ги наредя. Къде отиде това? Ето го. Това кривна. Опа. Добре, готово. Това ще му бъде широко отворената уста. А за жалост тези блокчета обаче останаха във въздуха, което не ми харесва. Тези са залепени, а другите са във въздуха. Чакайте. За корените ще използвам кварц. Ето така. Всъщност и за долните мога да използвам кварц, за да са еднакви. Гърлото му ще бъде с червено. Оп. Какво става, монстър? Как се справяш? Да ти изглежда да се справям добре случайно. Не знам, една мивка ли не можеш да направиш? А, кранче за топло и студено ми трябва. Аз това правя в момента. Оп. Така. Хайде. О, мага, като... това е най-интересната мивка, която съм виждал. След като приключиш, ще те помоля да направиш косата, ако може. Ма да се получи добре. Нека му направя очите, да гледат надясно. Ето... така... тук ще му направим едно носленце. Супер! Не. Носът му... няма да има нос. Така ще остане. Или по-скоро мога да му добавя... някакво ето такова блокче. Би било по-сладко. Да, идеално. Време да се захвана и с ръката, с която ще държи четката. Чакай сега. Ето. Така. Какво да използвам за дръжката? Може би дърво. Ето. А, не ми дава да го поставя, монстре, пречиш. Махни се. Пречиш ми. Не ми дава да го поставя, защо? Ох, така като тръгне да бъгва, много мразя. Добре, ще използваме вълна. След което...
За паста. Не, добавих косъмчетата на четката. А за паста какво да добавя? Може би слайм? Ето така. О, да! Човек, това стана супер. Нека му направя другата ръка. Ето четката така, да е... направи я. Чакай, аз ще направя самата паста за зъби отстрани. Да. Някъде върху мивката. Върху мивката? Чакай. Да, сложи някъде върху мивката, ако не можеш. Не, бе, тук до мивката ще я сложи. Окей. Аз ще се погрижа за косата му сега. Каква да бъде тя на цвят кафява? Най-добре. Ето така. Имаме коса. Можем да му добавим уши. Които да бъдат... Да речем ето такива. Васе, не мога така да направя. Не знам как да го направя. Чакай, бе, брат. По-добре да направи легнала. Чакай, направи пастата легнала. Добре, знаеш какво, аз ще направя шампуан от другата страна. Окей, аз ще се погрижа за пастата. Ето така. Отгоре тапата ще бъде сива. Ето така. Оп. Ами мисля, че се справихме чудесно. Главата му е доста дългичка, но не мисля, че това е някакъв проблем. То шампуана по-скоро прилича на паста за зъби. Не знам, те хората няма да разберат. Все тая! Бързо, 5 секунди! Някакъв сапун си прилича добре. Мисля, че стана много яко. Нека видим останалите какво са направили. What? Не го гърми. Мале, що за паста за зъби, бе, хора? Атомна. Дами и господа, това става с зъбите ви, ако не си ги миете. Оу, добре, това ми харесва. Тук имаме четка с гребен май и не знам друго какво има. О, тази паста за зъби е много яка. Какво имаме насам? Четка и паста. О, тази четка определено ми харесва повече от моята. Оу, ето още едно като нашето. Та четка ме кефи най-много. Да, яка е. Отново, хора, гледаме само четки и пасти за зъби, нищо друго. Ето го и нашето. Така, я да видиме сега. И оказва. Лад, защо ни дават супер пуп? Сериозно? Моля. Ние сме на второ място, сериозно? Това не е честно. Това е победа за мен. Това си е победа. Това са трол деца, които просто гласуваха за... Не знам защо за това. Това определено беше... Не знам. В смисъл, второто място изобщо не беше заслужено за нас. Човек нямаше по-яко от нашето. Айде, лъв. Лъв. Гласувай за лъв. Айде. Хора, правим лъв. Нека сменим пода. Чакай, жълто и оранжево. Да, оранжева грива. Започи му краката. Мага, нямаме цвят за краката. Стой, ето от тук. И натам, виж, от тук натам. Окей. Не виждам това. Ето така, това ще му бъде едната лапа. Не натам ногтите, бе, човек, не натам ногтите на другата страна. На тази тук, за да може да имаме място натам. Яги, Васе, това ще стане. Да. Ето така, супер. Прекрасно. Направи ги по-големки малко. Е така. Добре, окей. Дай, вдигай. Задните крака да ги направя същите? Не така, виж как аз ги вдигам. Как, я да видя. Окей, но назад. Ясно. Добре, хора, да видим дали ще направим най-якото лъвче. Коремчето трябва да му е бяло в анимацията, поне го правя така. Да, но не мисля, че някой ще застане отдолу. Брат, давай по-бързо просто. Няма значение. Давай. Ти ли ще му правиш главата? Да. Ти си по-добър в главите, давай, прави. Ми направи ми я, откъде да я почна. Е, направи си я! Са, няма пара ти направя всичко. Стой. Малко по-нагоре, ето така тялото. До тук да му бъде някъде. Сарлов, не ме предавай сега. Айде, Симба, давай ти си. Чакай.
Каква му емоцина такъв цвят беше? Трябва ми нещо. Какво? Нямаме правилни цветове. А, намерих! Прелест. Добре, yeah, че те имат игносен пясък и съхнал. О, да, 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 мале, брутално е. Супер, чудесно, много ми харесва. Гривата трябва да направим най-яка. Иначе няма. Аз ще направя, аз знам как ще направя. Така, и ушите са. И ушите трябва да са много сладки, нали? Знаеш как му е муцуната? Какво беше това? Умиране. Не, край. Ами аз преди ти казах, че ще ядем жито и да. Ти реши да умреш. Окей. Към. Опаля. Чакайте, карката трябва да са по 3. Опа. Така, сега и другият крак. Добре, мисля, че това ще стане супер. Как върви, монстъре? Мисля, че е добре, ама ушите не помня как са на лъвовете. Аз ще ги направя. Сега ще му направя и опашката. Опа, тук малко липсва. Добре, това определено не ми харесва как е. Трябва ето така да го направя. Защото ми седи твърде плоско. Малко трябва да го поразчупим. На мен това ми куца обаче. Аз съм по-технически човек и обичам правите форми. И ми е по-трудно да правя такива разчупени неща, но ще се постарая. Добре, започвам с опашката. Ето така. И тя трябва да бъде като муцуната му някаква. Човек, това прилича на саблезъб тигър, моля ти се. Ето така трябва му бъде муцуната. Не, така не ми харесва. Чакай, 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 сега ще... По-навътре направи, по-навътре направи! Ето! Дамай другото му го вкари навътре. Ей, това тука. Е така. Не, брат, те са прави муцуни напреде са. Да, но ето така по-скоро. Стой. Ето така. Така е супер! А, ама... Не ти направи, гледай също. Съблезът тигър направи ти! Абе, брат, луфе, бе. Окей, за мен е съблезът тигър това. Радвам се, че за тебе съблезът тигър, за мен пък е. Така, аз му направих опашката. Гривата не сме му направили! Да, бе, ще най-хубавото за накрая. А, няма да стигнем накрая. Така си мислиш. Кафява грива? Да, кафява грива. Не кафява, бе, засъхнал. Кафява, кафява. Виж му предницата, бързо отиди му виж устата. Я. А! Добре. Ма това долу защо е така? За да има уста се едно. Защо? Е така, прели. Не, по-скоро... Чакай, чакай. Прави гривата! Чакай, това кафяво ли бе? Това е отвратително. Ето така е по-добре, мисля. Ако е грива на лъв, трябва да направим по-така да не е точно. Да, да, да. А! Идеално! Аре, лети, бе! Стой! Още, още! Какво напред с това жълто са? Чакай, уши, уши, уши! Няма уши! Не до окото, бе! Тук има окото, опри го! Ето, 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 готово, готово! Чакай, това му е изрязано ушенце. Давай, добави на тушите също грива. Стой, че отзад му се вижда очите. Окей, okay. Ето така. Добре ли стана? Не стана ли добре? Не знам. Сега хората ще преценят. Опашката къде му е? Там е! Споко, споко, погрижил съм се. Оха ми... Предницата му е като някой танк. Апа... Сериозно! Окей, окей, вече знам, че нашето не е най-грозното. Ема нашето не е грозно. Определено знам, че не е. Вау!
Колко зловещ и със силни крака лъв. Човек, ай, пиле. Ай, пиле. Официално признавам, че не сме чак толкова зле. Това е кокошка. Ай. И какво? И че ли, че ти... Съпто Шадоу! О, това е някой фен или какво? Лъв за тебе, брато! О, да, това е Симба. Само, че нещо е заспал. О, ето го и нашето лъвче. Мале, какъв танк само. Погледнете, хора. И никой не гласува. Лад, защо? Странно. Е, бати, това отвратително, бе. Оу, да, дървен. Айде, чакам си победата. Това е сладко лъвче. Само, че е пясъчен. Много ми харесва, тя си мисля, че лъвовете са в пустинята. Направо искам да ги убия. Ала? Това мечка, брат. Пчела. Мечко пчела. А това какво е? Това Скарли трябва да е, това е Скарли. Не знам. Чакай, това е Свинкс. Това е Свинкс. Това е Свинкс, брат. Даже му голяма носа, както на нормалния. Айде! Браво! Айде, честит. Предишното беше второ място, но това категорично първо. Предишното беше също първо, защото това дори не беше по темата, което гласувах. Да, прав си. Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал и да сте доволни. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи и към канала на Монстър може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!